Хайде. Ама ако искаш вземете само добре, за да кажем обаче, че трябва да методик, за да може да се повече това се 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Против, въздържали. С документите до момента, кое има внесено, защото считаме, че има Временна комисия. Временна комисия, да, която да се комисия с въпрос. Да се запознае с нещата около строежа на тази земя. около строежството няма строеж. Докъде стигнала документация са издадени самите строителни разрешения, защото считаме, че има нарушение на разрешение. Има издадени строителни. Така нататък, както те преценят, всички документи, които са свързани с парцел, мисля, че беше 13 квартал 264 по плана на град Гоце Делчев, касаещи има ли издадена виза за строеж, решението на Общински съвет от 2009 година, извинявам се, че в момента не мога да го цитирам точно номера на решението, с което е одобрен план за застрояване и план за регулация на имота, който е собственост на, как се говореше, район на Нефтийско или това? Парламентарната група на ГЕРБ, че се променя смисъла на съдържанието на първия въпрос, който е за това. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 души за.